излезам пак, аз има, има много бас. Правя, правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пер, аз ходи си у вас. Здравейте всички от YouTube, аз съм Даш Сено и KBZ, това е Vice City. Слиза от Inferno, слиза бе, копале! Слиза бе! Слиза бе! А, така. Свалихме, тук при мен е Спарко. Да, гранаха стадион Георги Аспарков при малко. Верно? Да, е са, се чу при мен. При мен не се чу. Някакво БУМ! Опа. Сектор разривен! Сега ще минем мисията на Кортес. Томас, може. Диас has asked me to oversee a minor business transaction. It goes better than last time, which is why I thought of you, my friend. I dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's men at the drop-off. Gracias, amigo. Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things. Така, Firepower, да видим какво са ми подготвили, трябва да идем до там, до паркинга. Мисля, че се досещам. Тук мисля, че Ланс Ванс пак го виждах. Опа. Така, отиваме с ебати скоростта. Дрифта. Опа. Да, супер, за малко. Да, ето. Него Ланс Ванс идва. С бялото Ламбо Контач. Айде бе. Окей, тиваме на... О, как се размина. Много ме дрази как трябва да се разминавам във всички Grand Theft Auto поредици. По улицата като някакъв пълен бонак. Пълен бонак. Особено на Vice City на тройка, това е абсолютен ужас, гле. Vice City, а. Мога да им кажеш при малко, какво стана с моята Vice City. Той снимаш при малко клип на Vice City. И кръшна е така играта и... Бях спомнил към 3-4 мисии. Да, на седмица доста крашва вайс. Да, сега ще изпълнявам на ново, е така, от, от кеф. Ама няма да е рекорд. Да не изпълнявам, защото... Така... О, имаше един мод, който спомня, че тук, където Диас излиза. Вратата го, вратата го заклещва и той умира и мисля да свършва. Ома! Падна го е. Мяу, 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 мяу. Facebook.com.
О, но ме кеш това оръжие, леле, как се мяткат. О, леле. Кво оръжие? Оргазъм. Не се ли взема тек деветката? Ще да взема тек деветката, просто не мога. Тек дек. А, умри, нещастник. О, не, тия с моторица стават циганията. CJ. Деха ни парите. Shit. I come from class. Ясно ли сега за какво взехме това? Защото сега ще имаме повече патрони и ще може да го унижиме на путка. Е, готово. Пребиваме като Георги Петров. Петровец. Тек деветка вместо УЗИ и сме готови. Имаме 300 безплатни куршум по кой кът нас съм. Аз имам само 14. Аз точно на тази мисия знам как да се здобия с безплатни куршуми. Е да, аз мога да напиша фул клип и да имам безкрай. Е да, мога да напиша и на Тултулс и Professional Tools, ама какъв е смисъл? Аз да ти говоря за Vice City. Ами. О, верно, аз ще изтоквам мота. О, май има само мисия с телефонче, сериозно ли трябва да минава мисията с телефончето? Да. Кросов мотор for the win, мадафака. Пребихме се. Затова ще сейх на играта, защото... А, ето някой пе, раз ми звени. Да, да го духа ще пая. Аре, моля, прекъсвам тук разговора. Разговора. Ladies and gentlemen, welcome to the most complete разговор in the world. My ass. Din to din. Ass. The big man is back. Това ти ме сейфне ме, за да мога да минем още една мисия. Fuck the police! Gently. Fuck the police! Окей, сейфаме тук. Ето. Така, имаме 100 кръв вече, това е супер якото. Мога да отидем на мисията на Диас. Sentinel XS. Това е тунинговната версия на Sentinel. Не, извини. Прекалено много дрифт. Ти викат... Да. Той вчера имаше рожден ден. Не, вчера беше сълта. В петък имаше рожден. Верно. А. Колко са? Пет. Не. Вече официално е дрифтър. Але... О, аз отключих острова на Диас. Още чакам някой да ми донетне сироп за кашици. Уху, отключих острова на Диас, вече мога да ходя там. Starship Island. Така ли беше? Да, ето, долу го пише. Ой, тук мога да се сейфам кули. А не, още не мога. Още не е мое. Тук имаше някаква лимузина преди. Или лимузина, или Sentinel, май. Е, дали ме стана мода? Ако ми стана мода, ще получа оргазъм. Ще мога права фрирън. Чекай. О, любимата ми част. Is it over? No, not yet. Referee.
Оп! Те са хиляди неща, газуми. За. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, you will kill him. Oh, God. This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy. Мара, зима Инферно съм на Диас. Така е, Ламборджини Каунтачето се има. Мама кеф ще преди от тук да минам. Е, то не, май, не може да се става кола. Е, спомни си, че с мотор мисля, че можеш. Се се на този мост, дето е към Старшип Айланд, отстрани има пешеходна пътека. Mm-hmm. И да влезеш вътре с кола, батялко. А как се инсталира този модул? Okay. How do I install? Shit, motherfucker! Пати... Да го духате всички! Аре, вече на новия стадион на Левски! Вече е на новото сектор Б. Новата коментаторска кабинка е много яка. О, това си го спомням, тук не трябваше да го убивам. Това спомням, че веднъж го убих и провалих мислите, нещо такова беше. О, шит, не ми бяга копера. Да, но ти кръшни хората. Що? Така. Той тук беше... Той тук фриран. А то тук Гошо нов влог ли ако отва? Да, аз не съм му гледал, аз не така ще по-шо го. Не, е така. Рожден ден. Кой му рожден ден? Не знам, някакъв негов приятел. Рожден ден на... Мечката ми как трепери, мечката ми трепери, бат. Та то, лат е такова. Взема кръв. То Гош когато си имал това, ние го пръкна преди колко? Две седмици. Две-три седмици. Ще карам на безопасно разстояние от тия дикхедс. Ама има бронирана колата на чето, май няма смисъл въобще да ги стрелям. Колкото по-голямо ощущение съм от тях, толкова по-добре. Повече настрани, отколкото напред. Малко техники. Ето, успяхме. Доживяхме до края. Супер. Отгоре трябва да има кола. И това ще бъде всичко от мен. Дано да ви харесало епизодчето и чао!